Е, какво беше? Добре дошли, махни! Ай, така! Директор Мартин Левски. Так. Бели гол! Това е моето нешка, Роби, бе. Браво. Здравейте и добре дошли обратно в Звездни футболни предизвикателства. Зимният сезон. Виждате, времето днеска не е с нас, но слънцето всеки момент може да пекне. Добре дошли обратно в най-готиното футболно предаване. И въпреки, че днес вали и е гадно времето, днес ще е наистина един много футболен епизод. Вратарят ми обаче катастрофира и идва нов, всичко е наред с него, надявам се и с колата му. Днешният гост вече сте го виждали на един по-хубав терен, в едно по-хубаво време, но да видим дали е биткаджия, да видим дали е истински сърцат футболист. Това е едно наистина талантливо момче, сърцато, което играе с много сърце, много качествен футболист на Левски и наш национал. При да ви го представя, вие вече сте видяли, разбира се, от заглавието. Абонирайте се, защото всяка неделя от 12 часа по един такъв футболен епизод. Аз съм Васил Андонов. Това е най-готвен футболно предаване. FBet, разбира се, са долу в описанието и зад нас, ако ги видите. Няма да може да ги видите днеска много. Абонирайте се за Andon Music, защото предстои нова песен. Много благодаря за цялата подкрепа към парчето ми Бебе. Нека всички гледат сте в Телеграм. Да видим дали мръсният селски футболист ще успее да победи. Патрик Габриел Галчев! Много кринч. Много ми е драго. Много се радвам. Свикнал съм ти вече на кринча спокойно. Аз искам сега тук нещо. Аз подарял ли съм ти нещо? Да. Какво? Лошо време. Освен това. Лош терен. Стига бе, ти направо ми разката фамилията. И друго. Да, те исках. Където много добре ви седи. Така ли? Кът спиш? Кът спа. Добре. Има един подарък за теб. Е, браво е! Като нашата продукция е много богата. Четвъртия път успя. Да. Постоянно подаряваме тениски, свичери. Освен пижама, имаме истински спортен екип за теб. Браво е! От първия път. Горе-долу вече 2 часа снимаме. Нядай. Благодаря ти. Следобедната ми пижама. Обаче искам нещо от теб за мяна. Какво? Следобедната ми пижама. Не знам дали ще си личи. Не, що е сега зимата може. Слагаш една отдолу, да. Ако не слагаш прино термотениска, да. И отгоре с левски тенис. Ако вкараш, да. Дигаш това. Правим ли го? Ами... И да се радва на тази топка, нали така? Да. Боженката Ковика. Мяу. Ти спомниш ли си как завършихме с теб лято? Помня, че не победи, аз се отлигаваме, не ти благодарих победата. Ама нали аз съм добър гост, сега не искам да излагам в твоето предаване, но днеска... Вече... Айде сега да видим как се представиш. Аз го исках това реванш, така че... Той го поиска и му го даваме. Спрете клипа, оставете по един лайк, пишете в коментарите кой друг искате да видите от Левски, от ЦСКА, може от националите. И пишете също така кой според вас ще спечели този епизод, ама без да сте гледали до края. Аре, успех, брат. Успех. Викам да започнем с гради. И аз викам, мръсна защото... класика, чакаме си и вратаря така или иначе. Той още... Камък, ножица, хартия. Катастрофата. Стига, бе. Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, едно, две, почваш първи. Ти си първи. Аз съм първи. Да, айде. Мале, това е много близко. Бас. Чай, че това не ми хареса. Ей, бас. Ма аз съм да вкарам голове. Какви гради, бе, бата? Какви гради? Чакай, сега аз също съм много зле. Да, бе, сега още първата, втората и трета. Това е моето упражнение по принцип. Не вика, че слаб. По принцип съм много слаб, много хората вика, това е твоето. Да, видим. Добре, продължавай.
Това май го цели. Май вече го цели. Епа. Дай, че забрай, че трябва да завършим. Със сила, дай сила. Чакайте, чакайте. Да... Е, там една кола да удариш, ако можеш. Не, няма, няма. Ай, града. Хубав завършва хубав. Епа, честите. 1-0. Това е най-нефутболното упражнение, така че... Така е, така е. Аз за това го взимам винаги. Да. Отиваме на следващото. Кой е най-трудният ти момент до сега в футбола и как се справи с него? Най-трудният ми момент до сега в футбола ми... Може би най-трудният ми момент е бил като бях на 15 години, като юноша. И имаше един треньор, където много ме тъпчеше, обясняваше ми как няма да стана футболист и някакви такива работи. Волета с различни топки за първи път с двама вратари, брат. За първи път. Ние на един не знам дали ще вкарам. Сега ще видим. Е, бати професионалната продукция. Да? Камър, ножи, цак, ти е. 1, 2, 3. Камък, ножи, цак, ти е. 1, 2, 3. Аз съм първи. Айде, благодаря ти. 1, 2, 3. Та, хубаво, отвратително това. Не е верно. Защо има? 1, 2, 3. Така, как се фърли, направо е готов. 2, 3. Малита. Браво е! Браво сте, че? 1, 2, 3. Ей, чак! Браво е! Ай си ти. И последна. Много е трудно на двама, ей. Дай още на молят, молят! 1, 2, 3. Браво е! Машини! Много добре. Тов съм, колко? Ей, ще му пуснем една. Така. Папи е наред. Аз карах 0. Папи е наред. Аз карах 0. 1, 2, 3. Уй, много. Много добра. Да, уникално. Мали, това направо ще пих лепе. 1, 2, 3. Уй, тайл. Това от дроп. Мали. 1, 2, 3. Тао. Тао. Да, хубаво. Мали, тук ще изтрим. Четвърта. Едно, две, три. Аре, бе! Гати вратаря. Три, последно. Това влезна ли? Това май не влезна. Май не влезна. Това беше много не влезна, нали? Бая далеч. Далеч. Идем си докато един я вкара други стърви. Аре, брат. Майко! Пиодор. Едно, две, аре. Три. С поема ли? Нещо робива е това. Две, три. Ай, златните момичета. Те златните момичета станаха... Чао, момичета. Две, три. Ай. Ай, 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 ай. Ясно. Мале, това как ще си? И не мога целим верно, брат. Две, три. Ай, фанията. Ево, братчет! Ево! Надявам се епизодът ви е харесал, който е така абонирайте с камбанка. Защо има толкова млади таланти в юношеските школи, които не успяват да се наложат след това? Характера, смисъл това, което съм видял аз през годините, когато съм бил юноше, което ми прави впечатление в момента, че смисъл характера на човека попадат в грешни компании и почват, в смисъл, отпускат се в живота. Влияят, да, почват, искат живота, да, нормално на тези години, нормално искат всеки да живее. Волета, от Конос си, брат. Два на един за теб, нали така? Един на един. А, един на един.
Ба, мерси, ако искаш ми дай дване. Камък ножи се играем. За това кой стартира първи, след това... Първо за вратари, после кой стартира първи. Добре, аре. Камък ножица, хартия, едно, две, три. Бас! Сега си избирам кой да ми пази, нали? Да. Ей, две, ти ще пазиш. Стефки, че ще пази на теб. Пази, той е легенда. И сега кой започва първи? Да. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Айде, баси. Почвай ти първи. Не, чакай, ти ма би. Да, почваш ти първи. А, пак ти мързи първи, да. Разбрали сме се. Бъй! Май ще трябва от чапчици. Бъй! Бъй! Ааа, какво стана днеска, бе? Да. Това е много късен бъл. Да, да, да. Не, не, не. Така, той вкара един гол, ме ми трябва два за победа. Един да изравна. Па да не вкарам па изобщо, да, но това е друг въпрос. Един за Хикс. Абе, трябва да вкарам пък, ще гледаме. Един за Хикс, всички за един. Да. Айде. У! Перфектен. Трябва да натиснеш. Хвале! Е, това беше красиво. Ами аз май познах 2 на 1. Не. Знаеш, що не е 2 на 1? 3 на 1. Не, не, не. 2 на 1 е резултатът. Дай да вкараш. Нищо, 2 на 1 за мен. Обаче това, ако е горна града, става 2 на 2. Бонус. Нема, бе! Ти от ли си, бе? Няма, няма. Значи става 3 на 1 сега. Не, 2 на 1 за папи. Брат, продължаваме напред. Да. Айде. Аз съм. Патрик Габриел Галчев. Първата ти мисъл тази сутрин. Много рано трябваше да ставам. Ако не бях футболист, щях да бъда. Ми, нашите искаха доктор да станам. Че... Тенисът ми дава. Забавление. Резултатът е 2 на 1 за него. Сега играем най-готиното. Да. Подаване там от градата, две докосвания. Да. И гол. И аз ще играя само с ляв. Той ще играе само с ляв. Да. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Е, не, не! Ти видя ли какво се направи? Аз ти дам това и ти... Купо си направих така, защото тръгна да те режа. Така тръгна. Добре, айде, дай. Дай пак, не, че му изнервяш. Не, бе, добре. Камерата съм... да върне. Как направих си така? Педерас, давай. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Добре. Сега как го направих, бе? Скъпи приятели, 5 гола. Да. Готов си? Да. Ама дай ми ги по земя, бе. Та, добре ли? Перфектно, ама не на ляв, на десен ми ги давай. Ай, тук, но... А то гол, добре ли? Бах ти претенциите, бат. Да, добре ли? Как ми ги дава? Е, хуй, не, бе, давай ги както искаш, бе. Браво, бе! Опа! Как поминават под него? Две си вкарал. Два гола! Да. Три. Господ е българин. Той вкара... Три гола ли вкара? Три! Три! Ме ми трябва три го изравня, четири да победа. Па да но... карам пет. Айде, дай! Е, ти ми я даваш за 10, няма какво остана. Ма нали щеш само ляв? Е, ти ми я даваш за 10. Добре, добре. Една. Надъх са. Еле! Чак. Е, ай си кана, бе! Та как не фана, бе? Как ще фане, бе? Мале, как я спре? Е, бам, майк! Та ми трябва още нас, за да победя. Виж какво?
Тия двете, ако ги изтървеш, може пак да си пием. Добре. Ако не. Искаш. Не искам. Само предлагам. Чакай да си я нагласа. Леле! Мачкай го то, бе! Мачкай го, бе! Взе си реванша. Взех си реванша. Безкомпромисно. Не се знае дали си взел битката. Сега, последно упражнение, айде да видим как ще се представим там. Най-важното нещо за мен е... Семейството. Любимата ми марка автомобил е... Мерцедес. Ако бях животно, щях да бъда. Браво, Яна! Стадионът, на който искам да играя е... Камп Ноу. Новия. Последното упражнение ще бъде също, само че с двама вратари. Да. И ако те бия... Да. Пак ще направим реванш някога. Сега. Добре. В смисъл, ти във всеки един случай трябва да направим някога реванш, защото вече те бия. Едно на едно. Да. Да. В смисъл, ако те бия сега, после правим реванш. Няма лойка, бе! Няма лойка, бе! Няма никаква лойка! Хора, днес съм много изморен, не знам защо, не знам къде се намирам. Как ножи, ця картия? Едно, две, три! Кура печели. Няма какво. Оти ми ги пускай. Тия пет удара са само заради вас и само заради вас. Да, добре ли? Да. Ти си? Съм добър. Не, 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 гост. Искам нормално да ми ги даваш. Добре, вземи. Не, бе, дай, бе, дай, бе, дай, дай. Ти си? Не, бе, дай, тая повтаряме. Бах ти пасовете. Аааа! Бате, много гадно ступка, не мога ги преценя. Добре, добре, извинявай. Фал! Извинявай. Ти си? Браво. Ли! За малко. Ай, вкарай, моля ти се, бе. Бра! Нямам сила, хора, не съм бил от два месеца. Бе. Аз съм тук, буфон. Чай, да, вкарам. Да, много хубаво. Си. Дай, дай до бок! Ай, така! Ева, то, каквото и да правиш тук с... Стоя, водиш толкова, бате! Толкова, с тези пари толкова! Те по-що не иска да продължават договорите тук! Така, Васето вкара точно 0, една кръгла 0 като него. Е, как? Аз... Само един микро. Как? Дай! Ти тъща, как си правиш? Дай пак! Аре, бе! Зай, бат. Мале, ма. Така, как отиваш? Колко? Три? Още две имам, нали? Да. Добре. Майкро. Е. Бели гол! Бели гол! Илюминадо! Бъй, нищо! Нищо, аз се бия! Бати гол! Или като мравояда! Мина път беше по-интересно. Значи трябва пак да срещам, за да бия. Да. Ако не сте гледали първия епизод, гледайте го, беше преди една-две години в моя канал. Долу писанието ще остава и ще ти остане инстаграма. Так как искаш, бе? Да, всички социални мрежи. Само ти кажа нещо, сега се сети. Миналия път, като правих предизвикателство с теб, ти каза, че който дойде при тебе, вкарва първия си гол. Познай какво стана след два мача. Ти кара ли тогава? Кара. Хубав гол беше, не? Ти искам само го оставиш после, така да го оценят. Миди ще остави гола. Първи и последния. Така ли? Да. Между другото, това е факт, всички мали футболисти, които минат през предаването ми, винаги. И Анди Краер. И ти. И... Кой още сме сказали? Марто Петков. И той снимай в кара, ама той... Ама той, ама той си имаше гола. Тогава не беше вкарал от много време ли? Да, вече.
Анди Край сега веднага вкараха. Ти вкара. Много яко, брат. Много се радвам. Еми, имаме още 5 мача до края. Ще ми е. Хайде, хайде. Да. Така, надявам се епизодът ви е харесал. Най-вероятно, че ви хареса, защото паднах супер тежко. Ма не съм във форма, вие виждате. Да, да. Това е докторите ли пак? Не, цялостно, да, съм зле. Да. Какво ще да ти казвам? Да, кой искаш да видиш в следващия епизод? Следващия епизод, кой искам да видя? Неподготвен. Да, чай сега го измисля. Кой искам да видя следващия епизод? Ти с Ники снима. One eternity later. Еми ето Марини Пацо. Марини Пацо? Да. Еми крайно време Марини Пацо да дойдат. Марини Пацо трябва вече да дойдат. Пацо! Ей, за Марини Пацо. Трябва да дойдеш, Марине. За Марини Пацо ще стегнат. Сега теб ти го оставих да може да е едно на едно. Тупо така. 2-0, представяш да беше станал 2-0. Директно махто от Левски, от всяка. Долу в коментарите пишете. Кой искате да видите следващия... Мале не съм снимал 2 месеца, не знам къде се мирам. Долу в коментарите пишете кой искате да видите. И спамете Пацо и Марин. Добре, отиваме към допълнителната игра. Тиктокърската игра. Да. Там ще бия вече. Сигурно ще не. Виж, знаеш ли кога може да разбереш, че добре вървиш? Като се приключиш. Когато успееш да победиш Васил Андонов в Звездни футболни предизвикателства. Успех. Е, значи, успял съм се живота. Благодаря ти, бе! Благодаря ти, бе, господине! Не, какво беше, бе? Добре дошли, махни! Добре дошли в TikTok играта на Звезд... Добре дошли в TikTok играта на Звезди футболни предизвикателства. Аз съм Васил Андонов. Екшън! А това с мен е папи Габриел Галчев, човек, който има 15 имена. И той като мен, Васил Андонов. Андон, да. Пик-пук. Така, сега. Правим по една дуспа, брат, с затворени очи. Аз днес като цяло съм с затворени, а сега вече като сложа маската не знам. Имам обаче двама вратари. И много работници. Айде. Това ще е гол, брат. Ако е гол... Добре. Само поглеждам последно. Гол е, бе! Гол е, гол е, гол е, гол е. Гол е, бе, айде. Виж. Гол е. Вътре. Е, вътре. Ай, слагай да те видим. Бели гол. Айде, приятелю. Айде. Ай, сектир. Как я набара то? Видя ли как гол вкара, бе? Той ще да си чупи крака. Как я удари? Как я удари така, татъл? Нали го знаеш първо яда на бели гол? Да, бе, ама. Чакай, ама. Дай ти покажа, дай аз ще покажа. Той удари така. Ето. Не баш, той ни удари много с вътрешното. Той е на цели малко по-отгоре. Малко? Най, че направо. Той го боли кръка, такъв. Прави се, вика, брат, аз така иска. После като спираме камера, чакай, че си б***. Дай, че е си ела за мина. Смяма се. Аре, брат. Пис! Живи и здрави. Само сините искам да направиш лъто. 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 Ти се като вас и ти. Кажи, бе! Пис. Пишете по един коментар. Какво мислите за тази среща? И искате ли още един реванш? Не е среща. За това разгром. Петра, не е, бе. 5-1 даже, ако това го брива. Това не го брива. Това беше всичко.